Здраво, дечки, добре дойдохте в новото видео за днес. Снимам Clash of Clans. Имаме конче с 10 от 10, ама... Ама защо? Ама Wi-Fi-та, но го заебава. Да. Го заебава Wi-Fi-та. Срам да му... Срам да ти Wi-Fi-а го дойде. Днес снимам конче с 10 от 10 и ки биде малце по-бързо, ти играте. Много ме зафркава. Чуваш никога те, за че можем два пъти, за че можем да ги направим 6 левел или тебърбена, да отворим екран, че си имам исто така, значи да кажем минатите две люди, за че не се кайки стисна в леве овде, на ова кашо снимам, стисна в не се кайки две епизоди, за че имам два фричеста, за че това ке биде влог, трета епизода от това видео, кое ще отваряме. Имахме Free Chess, Silver Chess, Golden Chess, Tournament Chess, отворихме и не можехме вие два часа да ги отворим. Молим. Анкъл, три мускетери си аз. Пет бомбер, бом тауър, пестия и епик. Ух, мисля дека е легендарна. Би драго, добро. Имаме тук Clan Chess, 10 от 10 и имаме дали ке да пиеме легендарна. Айде. Сите хаштаг, чекай. Сите... Чекай бе, какво си... Забървам какво си пишеш хаш... Хаш... Так... Електро... Визард... Не! Защо да ми меняваш и... Поз... Клип... За сите... Не! Всекаш вака ми прави. Всекаш вака ми прави. На сите... Што се... Не знам защо е вака. Се... У... Укланов... Защо ми е вака е вако? Значи, айде, на 3, 2, 1, одиме се кланче. На 3, 2, 1, Wi-Fi-то ми се зафъркна. Вака ми правил, че съм го и баба. Ка баба, никой ж вака не ми правил. Защо вака, бе? Се даде три пъти и трябва вака да правим. Това, бе. Ето го, дойде. Yes. Айде, на 3, 2, 1, 0, стартове! Я 620 голд. Цим карти. 26 скелетони. 4 хок райдер. Добро почнав. 29 елит преперенс. Се трябва... А не знам шо... Абе, ебате живот, бре, бре, бре. Нема легендарна. Опет нема легендарна. Опет нема легендарна. Ко изклан честа. Зошто вака ми преш, бе? Бич. Абе, ой, тупи. Види. Але може да ги обгребнуваме на 6 левелите барбиринц. Ви в 0 левелите барбиринц имаме нов. Не, карти сигурно съм добил фриз. Ето, гляште, фриз съм добил. Нема легендарно. Нема, опет нема легендарно. Не може, значи. Това е това за ово видео. Ако ви се допадна, оставяйте лайк. Ако не, дислайк и не знам на що повеки друго да кажам. А да, още 6 дена има 2v2. 2v2. Това, не знам какво, мислам, не знам друго що повеки да кажам. Мислам, дека си било па ново видео, беше кратко, ама... Ете... Ахме Wi-Fi. Да не спомня. Никого не ти да... О!
Meine Mi sam nekako bi stopa novi ako ne, ako bi se dopio na like, ako ne, dislike, nemam drugo što pa uvijek je da kažem. Sad nadam da koji se dopa novi video, se gledam u naravno video, utre, pozdrav!